Последните 10 дни следихме с затаен дъх една безпрецедентна акция. Спасяването на алпиниста Боян Петров. Хиляди българи изпращаха молитвите си. Сигурна съм, че и сред вас нашите зрители повечето са такива към Хималаите. С надеждата да успеят да върнат човека, който ги е вдъхновявал много пъти. Обединиха се три държави за първи път. Стотици спасители, шерпи, институции. В името на един човек. Четири ти остават, така ли? Вече съм на тази точка, на която 10 психологически не мога да кажеш да ги пропусна, да ги остава, да не го завърша този проект. Така че 14-8 хиляди за българи трябва да се случи 2019 година. Още 500 метра. Лагер 3. Стръмно, много спонирно. Сега чакам останалите да дойдат тука. Вятъра тък му поутихна и утре атакуваме. Напурна. Първи неуспешен опит. След 13 часа разбиване на партина ужасно се уморих и прецених, че няма да мога да ги снимам последните 130 метра. Стигнах 7900. Много странно изкачване. Последните 300 метра и ти парапети. Да го спознаваме на Макъл. Далагири! 8167 метра! С 8 хилядника от двете страни, Анапурна и Далагири, Кали Гандаки е най-дълбоко врязаната река в земята. С почти 7000 метра разлика от реката до околните върхове. Това е една от географските чудеса на Хималаите.